Така, какво става, пичаги? Днеска нямаше да снимам, обаче ми стана скучно и какво да правя? Айде да снимам вече една тренировка за крака, защото сега някои хора ще кажат, той тренира само горна част. Не е така. Особено, между другото, ако някой ми види пръстците и си мисли, че крака не тренирам. Тия пръстци, брат, не знам, прецакват всичко. Що нямам ген за пръстци, не знам. Тук съм си направил ядене, ориз и ананас, между другото, почна да ям отскоро, преди тренировка за енергия. И една доза протеин съм си направил. Изглеждат ето така. Тук съм сложил и кетчуп малко. Ананаса е от тези в консервите, сигурно ги знаете. И протеин. Една доза. Хора, сега това ще го изям и ще си пусна, нали, преди това нещо да зяпам, докато си лафим. Днеска ще тренирам за крака. По принцип имам две тренировки, нали, понеделник и четвъртък съпадат. Понеже, нали, тренирам legs push-pull и почивка един ден. Като днеска, първия ден за крака имам клекове, като първо упражнение, а днес ще правя хакинг клек, което е най-ганното. Много го обичам, направо умирам. И ще ви покажа как по принцип загрявам на базовите упражнения. Това съм го показвал и преди. На клека даже мисля, че го бях показал. Но все пак да видите с новата програма как е, що е. Ще направя една топ серия и след това една бек-оф серия, която бек-оф серията е с по-малко килограми. И отново почти до фейлър се правят сериите. В принцип гледам да е до фейлър. Най-много една бройка да имам в себе си. Все пак правя две серии правя за упражнение и ако се скатавам на една от сериите, нали, то няма смисъл. И тези две серии трябва да бъдат интензивни, нали, да източиш всичко от себе си. Ще направя най-вероятно за задно бедро екстеншъни на машина, след това за предно бедро пак екстеншъни, обаче само с един крак. И лег прес. Лег прес също ще направя. Лег пресата имам 2 пъти в седмицата, понеже нещо взе да ми хареса да правя лег прес. Преди ме боляха коленете доста от лег преса, нали? Обаче сега в момента коленете пак ме болят, обаче не на лег прес, а на клековете и на хакинг клек. Тези колене, не знам, ако някой има някакъв метод така да оправи нещата, бих бил много благодарен. Жалко, че няма такова нещо. Отскоро се замислям за тия контузии, понеже станаха много. Боляха ме коленете, после почна дясното рамо. И то беше на моменти, дясното рамо. И сега от горе до 2 месеца и нещо не спира да боли. Не е така на моменти, просто си боли. И се усеща на избутващите упражнения, нали, знаете какво става там. Те оттам идват контузиите с рамото. Най-често, нали. И сега ония ден правих гърди, вторника. И правих, нали, странично. Правя с дъмбели настрани, нали, lateral raises. Като правих с 27,5, 2 12 направих и една 11. И си викам след тренировката, нали, баси как се напомпах, човек. Такъв се радвам и на следващия ден ставам. Дясното рамо си ме боли в принцип, нали. Усещам как ме боли дясното рамо, то ме боли и лявото. И си викам, бати, как съм се напомпил вчера, каква здрава тренировка съм направил. Не, брат, аз съм се контузил, кога съм се напомпил, ти си от... Трябва да измисля нещо за тия контузии, или спирам фитнеса, или спирам с тежкото. Тия двете неща няма да се получат, така че трети вариант, ако някой знае, трети вариант. Отскоро гледам едни пептиди, които са BPC 157 и TB 500. Може да сте ги чували.
Та трябва малко да проуча за тях, да видя какви са плюсовете и минусите. И много е възможно да ги пробвам. Така и така съм ги почнал пептидите вече. И надявам се, ако плюсовете са повече и минусите, нали, не са много зле, ще ги пробвам най-вероятно и ще разберете, нали, какъв е бил ефекта. Абе, ония ден гледам сам Сулек, предполагам някои от вас го гледат също. Поснал клипче, той вече пича почнал бълка, а доскоро постваше, нали, как е на кът. Та горе-долу моят случай като него стана. В момента сме 20 юни, аз вече съм изчистил и не знам, това цяло лято как ще го поддържам. Да видим, тази година нещо избързах като че ли. Нещо не направих сметките както трябва с чистенето. Стана по-бързо отколкото си мислих. Отскоро почнах и кардио да правя, което сега на клиповете говоря как кардиото е доста полезно, трябва да се прави кардио, ма такъв никога не бях правил. Все пак давам добри съвети сега, нали, и това е нещо. Обаче сега почнах отскоро да правя кардио, горе-долу 2 пъти минимум, нали, съм си сложил 2 пъти минимум в седмицата по 15 минути минимум, което пак е нещо, това е старт. Седмица успях 3 пъти да направя по 15. Тая седмица ще са 2 пъти май, само така като гледам. Вчера правих, днес ще видим, може за клипчето да има документирано, че правя кардио. И... Абе, хубаво е, в принцип, чувстваш се готино след кардиото, обаче много е скучно, човек. Не знам, аз сядам на този велоаргометър и то времето не минава. Въртиш там някакви педали. Между другото, това ядене протеина можеш спокойно да го махна, защото то в момента 6 часа, сега ще го изям и горе-долу към 7 ще съм в залата, 7 нещо, което няма много време да се усвои като цяло. Ореза и ананас са окей, те бързо се усвояват като въглехидрати, нали? Протеина може да отнеме малко повече, така че в някои случаи, ако така бързате, най-добре е само въглехидрат да хапнете преди тренировката. Примерно, имате преди тренировка да ядете ориз и пилешко филе. Това пилешко филе не сте длъжни да го ядете, нали, преди тренировка. Сега, ако пропуснеш преди тренировка да си го изядеш, нищо няма да стане. Така че хапваш си въглехидрата и след това пилешкото филе го вкарваш след тренировка там с другите ядения. Хубаво е като се случи нещо такова, примерно както аз в момента ям ананас и да речем, че нямам ананас, свършил е. Няма да ходя да търся ананас, като видя, че, нали, е свършил и в момента ми трябва. Ако има банан, ще ям банан. То така или иначе банана даже е много добре преди тренировка. Има калий вътре, който си помага доста по време на тренировка, за представянето в залата. Така че е хубаво, нали, да сте гъвкави, не да наизуст да действате. Не сме си говорили за натурални добавки до сега, защото в този канал само стероиди, брат, бахте, само тестостерони, анавари, еди какво си. Та, като натурален съм пробвал доста добавки и любимите са ми, нали, протеина, в принцип не е добавка, която си длъжен да пиеш. Ако храната ти е окей и в твоята диета има достатъчно протеин, протеиновата пудра е излишна. Няма смисъл да приемаш протеин. Някои хора си мислят, че като приемат протеин на прах и правят мускули, което е грешно. Протеиновата пудра трябва да ти е като добавка към твоята диета. Тоест, не ти стига протеина от диетата и удръж 2-3 дози от протеина и си готов. Креатина е много важна добавка. Евтина е и работи. Няма човек, който... да не казвам няма, обаче повечето усещат креатина. Говоря за натуралните, нали? Те, между другото, тези, които са на стероиди, също приемат креатин. То креатин си е почти задължителен. И поне като натурален аз бих приемал креатин, защото е евтин и има ефект. Със сигурност. Макар че преди беше доста по-евтин, тия добавки много
поскъпнаха. Не знам каква е причината, ама си от човек, той креатина. В момента креатин за колко го взимам? 40-50 лева примерно и го взимам 300 грама, като лъжицата мерителната е 5 грама. Та поскъпнаха и добавките, затова трябва да се избирате според мен по-разумно какво да приемате, да не си давате парите на вятъра. Та креатина според мен е задължителен като добавка. По 5 грама на ден си е окей, без такива зареждащи дози и някакви измислени работи. Като цяло не бързате за никъде, даже не сте състезатели. За какво ти е да нарупаш някакъв креатин за една седмица в организма и да го мъчиш излишно, като може да си караш бавно, за 20 и няколко дена вече ще се натрупал в организма, ще си го усетиш. Втората добавка, която мисля, че ако бюджета ви стига, при воркаут, някои не харесват кофеина, понеже не могат да спят от него или се разтреперват и така нататък, защото той е толкова кофеин вътре в преворкаутите, доста повече отколкото хората приемат за деня, от кафетата, които пият. При воркаута може да си го купите и без кофеин. Има и такива без кофеин. То вътре главно се фокусират на съставките за напомпване. С кофеин, ако е при воркаута, препоръчвам, примерно, ако при воркаута ви е с 200 мг кофеин вътре, това ви е една доза, да речем. Почвате с една доза. Дори можете с половин доза да започнете. Като почнеш с 100 мг кофеин, примерно караш една-две седмици, зависи колко време ще го усещаш, нали. В един момент вече организма свиква с тия 100 мг кофеин и оттам ти решаваш дали ще увеличиш на 150 или на 200. Аз бих увеличил на 200, сега 150. Малко по-трудно става изчислението там с мерителната лъжичка. Ако ви се занимава, нали, си ги изчислявайте. Аз бих сложил 200. И бих карал с 200 пак известно време, после с 300, 400, 500, 600, зависи колко можеш да толерираш, нали. По принцип е дадено на ден 400 мг кофеин, че е окей един човек да приема. Така че от там си направите сметката колко бихте минали лимита. То не е лимит, сега така го наричам лимит, все едно, че като приемеш 450 мг кофеин, нали, ще умреш нещо. Други добавки, които аз бих ползвал като натурален, това са мултивитамини. Примерно мултивитамини, ако не приемате достатъчно витамини и минерали през деня, в диетата ви няма толкова витамини и минерали, мултивитамините ще свършат работа. Това е горе-долу, както ви обясних с протеина. Ако диетата ви е богата на витамини и минерали, мултивитамините са излишни. Няма смисъл да давате 20-30 лева за някакви витамини всеки месец. Друга добавка, магнезий, е хубаво да приемате. За магнезий препоръчвам този, който е цитрат. Знам, че по-лесно се усвоява от тялото и особено за трениращите е важно да приемат неща, които се усвояват лесно, за да може да ги използва организма. Друго, като добавка, какво може да приемате? Гейнери. Значи, ако си някой, който иска да качва и искаш да си купиш гейнери, аз съм си купувал гейнери, обаче в един момент разбираш, че това са пари на вятъра почти. Има някои по-редки случаи, където можеш да ползваш гейнер и, нали, си струва в този момент. Гейнерите съм забелязал, че ги приемат някои слаби момчета, примерно 60-70 кг, и си мисля, че сега купих си гейнер и ще го изпия и ще кача супер много килограми, ще се нацепя. Нищо такова не става, понеже диетата му е супер зле и си мисля, че гейнера ще компенсира и той реално нищо не качва, просто едни временни килограми, примерно 1 или 2 кг, ако има, нали, късмет, се случва това нещо, след цялата там кутия, дето е изпил, и точно след някакви дни ги губи тия килограми, защото са някаква временна водна задръжка. Значи най-важното е диетата. Просто някой като ми каже, че не може да качи килограми, му казвам, можеш, просто не ядеш, това е. Той ми казва, аз ям. И му казвам, не ядеш. Аз също бях 60 кг, като почна да тренирам фитнес.
В момента съм 87. Бил съм и 100 почти зимата. Нали, сега някой ще каже, ти си приемал и стероиди. Преди да почна да приемам стероиди, аз пак съм стигал до 90 кг. Ако не качваш, увеличаваш въглехидрата по време на период за качване. Това е най-лесното. Ако имаш някакъв проблем с качването на мускулна маса, значи първо трябва да гледаш диетата, това е. Оттам нататък трябва да натискаш и в залата и те резултатите лека по лека ще се покажат. Пуснах един много важен витамин, витамин D. Значи препоръчвам да си купите витамин D, нали, с по-голяма доза, примерно минимум 2000 единици на ден. Като цялата тази информация, която ви я казвам, винаги може да се я сверите в интернет. Никога не действайте директно, като видите някое видео, като ви каже нещо да приемате и да го приемате. Ако имате някакви въпроси, в принцип искате за нещо да говоря специфично, може да пишете в коментарите. В момента дойде време за преворкаут. Още малко ще изчакам да се усвои храната. Чак ме страх да ходя към залата, човек. Какъв тежък хакинг клек ме чака, че наистина. На драго всеки път ми се оплаквам, като правя хакинг клек, че едвам съм се напикал. То хубаво, че не е другото. Обаче със сигурност там напа, на който правиш, не знам, може би оттам те кара, нали, се препикава. Нямам идея. Аз в принцип преди тренировката доста вода приемам. При воркаута си го правя в 500 мл вода. И като го изпия то при воркаут, в принцип преди да отида на тренировка, пикая 2-3 пъти. След това пикая в съблекалнята в залата и пак ми се пикае човек, като правя хакинг клек. Нещо има в това упражнение. Прокалнато е. Да видим, днес ще е тежко. Почнаха едни такива тренировки, дето целия се потиш това лято. То както в залите, повечето зали, нали знаете климатик какъв е, мексикански климатик. Отварят прозорците и се надяват да стане нещо, което изобщо не помага. Обаче нас това ще нас спре или не? Отиваме и газ. Друго, какво мога да ви кажа? Направих някои промени по цикъла също. В момента наистина за стероиди изобщо не ми се говори. Ще ви обясня другия път. Бай-бай! Айде да ходим към залата, че вече... Така, пичаги. Сега ще ви покажа горе-долу как стигам до топ серията. Тук минавам през диск, през 20 кг, т.е. през 40, нали, като сметнем от двете страни. Така стигам горе-долу до 4 диска по 20 и след това слагам 5 или 10 кг и справя топ серията. Оттам нататък свалям с, може би зависи колко е било тежко на топ серията, свалям килограмите и правя една бек-оф серия. Сега ще ви покажа, тук горе-долу ще направя 7-8 бройки. На следващото ще направя 3-4 и оттам нататък само единици. Надявам се само да не ме болят коленете днеска, че е много гадно така да клякаш. Абе, била, сякаш не е толкова зле. Ще видим може би на по-тежките серии. Тук слагам още по 20 и ще направя още 3-4 бройки. Нататък с 3 диска. С 3 диска мисля да направя една единица. 4 диска единица. И ще сложа към 4 диска, ще добавя още по една петица отстрани. И ще направя топ серията. Последния път мисля, че направих 5 бройки. Направил съм 4 последния път, сега ще направя 5. Надявам се да стане за клипчето.
принцип като снимаш не става. Да видим. Уж се чувствам добре днеска. Хапнал съм. Хидратиран съм. Настроението е окей. Драго го гледам, тук се показва големия гръб. Се набира от среща. Той ще е човек, където ще ме пази. Както винаги. Така, тук правим още една серия с малко повече бройки. Тук може да правите, не сте длъжни да правите 3 или 4, както аз ги правя. Това зависи вече с колко загрявате. 5-6 да направите също не е зле. Така че, според това как се чувствате, нали? Така, дойде време за единичката. Слагам колан за всеки случай, понеже не са ми толкова леки. Все пак да не стават глупости. Обаче се личи, че съм отслабнал по колана. Остава още една дупка и вече няма да ми става. Ама тото там има време, така че чак толкова едва ли ще отслабна. Била. Ама вече ми се препика. Тук както ви казвам, не знам. От много напън. Не се препикава здраво. Силата. На следващата серия какво ще правя, не знам. Ще трябва ми на престолетната. Абе, преди малко си говорим с брата. Го питам, защото един негов приятел взимаше тромба. Но викам, как е, добре ли му се отразява? Вика да, не се оплаква, нали? Всичко е наред. Що опиташ? Защото аз ще пробвам. Нали, така викам, ти всичко пробва това лято. Викам, да, бе, то даже след трембълън да пробвам. Реакцията му беше силата. Това брат ми, не знам какво си мисли за мен, обаче коли си бахте наркомана. По-хубаво, че беше пък. Вече каквото види си го слага в тялото. Човек трябва да се пробва този трембълън, навсякъде го рекламират, те в TikTok се спукаха. Ето и Драго вече е взимал трембълън, остава аз да не взема. А? Викам, че ти си пробвал трембълън, пък аз да не пробвам. Ево ето, е такова джимбро ти трябва. Без да го викнеш, ще помага. Функционира много по-скоро отколкото. Да бе, и той от алкохол. Да? Стероидите са много назад. Много назад. Така че зовайте здраво трембълън. 5, сега ако умре на 4, аз няма му помогна. Това като последното там на лежанката. Чакам смърт. Докато лоста ни ми падне на врата, не трепваш. Че иначе онова беше ебахте бройката, човек. Ама изчаках ли я? Изчака. Това е. Но такива хора трябва да пазят. Абе не винаги. А понякога може да стане грозно. За тази серия, ако ни направя 5, байлията ми я връчат. Шмътка яко. Това не може да бъде, не може. Дай.
Лесно, лесно! Айде! Айде! Аре, Сам! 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 Дай! ще си от... Сега съм пред камерата, трябва да разбираш другия път да си кажете това ги прави много лесно. Разкъпвай се! Байлята ми стана, братчет сега. Това видя ли? И това ли трябваше да стане байлята, да ми стане братче, да... Най-лошо се случи. Това трябва да си вериш тук нататък. Ти пък що ни бутна отстрани леко, без да се разбере. Аре, пал съм го из живота. Тук е една осмица. Кажи ми нещо лошо. Нещо лошо. Убедима Знаеш се. къде ще е много лошо? А? Какво така много лошо? Кажи се. Това е прекалено, разбираш, даже не мога да кажа. Аре, Не. нещо, което винаги си искал да ми кажеш, ама ти е било неудобно. Ето такова нещо няма. Защото съм ти приятел. Давай. Ай, Бах ти. давай. Направи тази почни малко следващо. Ай, буташе! Почни малко. Дай въздух. Стягай. Дай! Гори! Там, бутна я, браво! Трябва ще отдей малко преди 5 течи. Иска малко въздух. Това беше бекоф сета. Горе-долу сериите ми на базовите упражнения изглеждат точно така. Или фейлър правя, или оставя една бройка и за следващия път я пазя. В момента това беше много доволно, въпреки че топ сета не стана. Поне направих бройките от миналия път 4. Следващия път повече. Хора бях да пусна една вода. Човек направо ми олекна супер много. Толкова ми се пикал, че не е истина. По едно време с човек това няма ли да спре? Бах ти, то била, изпиках сигурно 3 литра. Сега тук ще направя 2 серии. Тук слагам целия стак и 2 серии правя, обаче доста бройки. На път съм направил 17, първата, втората 14. Това 14 се дължи на, понеже първата серия като направя 17, то супер много се напомпвам. И втората серия вече, нали знаете как от голямо напомпване вече не може да правите упражнението. Ще пробвам пак 17 и втората повече от 14. Много добре влезе това упражнение, обаче скоро трябва да го сменям. Мисля да го заменя с романска тяга. Та ще видим. В един момент вече като стигна по 20 бройки най-вероятно,
Ще го сменя тогава. До момента съм много доволен. 2 серии на предното бедро и сме готови. Преди малко имаше някакъв пич тук. Каза, че графичен дизайнер бил еди какво си, що си. Лафихме си. Разправиш как ще ме снима такъв отстрани, отгоре, отдолу. С малко се обръщам, вече го няма. Хора, в момента е 2:30, до сега цъках лига. Не снимах одеве на кардиото, понеже нямах батерия на камерата. Не снимах кардиото, дори да имах батерия, нямаше да снимам, защото не правих кардио. В момента тук съм си приготвил преди лягане шейк, протеин и скир от Kaufland. Най-вероятно ги знаете. Ще ги изям тези неща, пия един магнезий и си лягам. Пазете се до следващия път, удаци!